Nie tvoj. Aspoň štvrtá mera. Daj nejakú jeden, Batko. Zapovedaj, odkde, drž. Op. Zdravej, tam som Šalochiex i dobre došli v dnešnet epizód na OMETV, където ще се потопим дълбоко в морето. Преди да започнем, разбира се, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Разбира се, дори под вода искам да благодаря на партньорите ми от WinBet, че ми предоставят моя промокод в техния сайт. Ако сте нов потребител и използвате него, може да получите първоначален бонус до 100% или иначе казано 200 лева или евро, ако акаунтът ви е в евро. При вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100%. Разбира се, ако сте под 18, не играйте казино, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега, да видим какви рибки ще открием. Шалохиекс. Он се е важни. Здравейте, какво става? Аре, ще ми помогнете ли, че не мога да плувам? Помагам и да ми те спасявам. Под водата съм, в Черно море. Геми, вие сте се маскирали обаче. О, да бе, от Казахстан сме направо. Да не гръмнете тука. А, в момента снимам нещо против да ви включа. Не бе, няма. Не. Добре. Супер, еми, айде, хубав ден ми пожелавам и бай-бай. Да бе, че се учил това? Шалохиекс. Здрасти. Мале, наистина ли е той? Да. Не, можеш. Той. Не е той. Той. Не е той. Няма не съм аз. Да. Ти ли си? Не. Няма как да е той. Ами как скажеш, да. Илиан. Ага. Илиан. Той лъжи. Я си махни ефекта. Лъжиш. Няма това как... не е ефект. Няма как да не си Shadow Fix. Няма как. Не, това беше най-доброто решение. Шадохиекс! О, Денис, здрасти! Шадохиекс, моля те, изчакай, моля те! Моля те, може ли? Чакам, може. Моля. Ти защо си в този сайт, не си ли малък? Не, чакай, трябва да снимам. Не. Шадо, ти сега снимаш ли видео? Да, нещо против да те включа. Да, може ли? Може, разбира се. Е, това е да си не покист. Оле, мога да снимам? Може. Чакай да си махне ефекта, само моля те. Какъв развой на събитията. Ай! Ех, какви червени пъти! Отдъвам отново! Тя зарази са вас. Как си? Долу горе. На колко си между другото? 15. Как? Майко мило. Не знам. Добре, аз си мислих нещо от сорта на 18 или 19. Да, снимам нещо против да те включвам. Добре, супер, ами утре ще го кача. Окей. Айде, чао. Чао. Определено не очаквах такава реакция. Очаквах да ме види и да скипне. Да каже, къв то е. Нали? Скип. Чай да се убедя, че снимам, че нещо... Толкова хубави неща не се случват толкова често. Къв този? Къв си ти? Къв си те? Ти къв си? Аз съм... Кой съм аз? Аз съм нацепеният. Ти кой си? Виждам, с Genesis си, нали? Да, поне не го бъркаш с Above the Rest, като повечето. Как е, приятел? Кой добре, при тебе как е? Идеално е. А ти нещо е баш хората или как? Не, търся, не имам в момента. В Черно море съм. Аха. Това е да. А това е с Обвия, си го правиш мисъл или как?
Да, само че ползвам камерата от компа, пренасям на лаптопа, бе, малко глупости, сложно е. Между другото, в момента снимам нещо против да те включа. Става, братле, да ма тагнеш. Е така, направи един рел в Инстаграм и ще дам Инстаграма, е така и фенките и да мога ма следват. Дай си Инстаграма, ще ти го сложа в описанието, защото качвам за YouTube. А така, супер. Между другото, на колко си, откъде си? На 13 от Варна, скоро 14. Моля! Защо, какво? Очаквай да си по-голям. Еми, не е смисъл, тренираш си, това е. Кой ти казва, от 11 годишен. Добре си, добре си. Супер, продължай същия дух. Мерси, че не ме скипна и утре можеш да се гледаш. Хубаво, приятел. Айде. Чао, чао. ГМО домати е така. Шопската салата с ГМО, нали? Да. О, гласа се чува, умирам. Микрофона ви е... Ау. Как така? Стрим ли правиш? Не, снимам. Обаче може и да оглушя, ако продължа. Много ти следвам тия играта, дето... Не помня как се казваше тази игра, дето се крие мечката. В... като... В смисъл, в различни предмети трябва да се скриеш. Проб хънт. Препоръчвам ви да си оправите микрофона обаче, защото ще оглушите абсолютно всеки, казвам ви. Още ли живееш в Дупница? Да. Еми, айде аз сега като идвам, ще ти пиша. Айде, чао. Живи ли сте, момчета? Имаме ли връзка? О, зле от стари разджасали люки в парк, брат. Мисля, че си тук, що се опитаха да ме убият със звуково оръжие. Не знам. Нещо микрофон им беше бъгнал яко. Не. Здрасти. Добре, това ми хареса. Само това остава да откадна. Шао, Хикс, са ти ли се? Кво става? Е, не! What the fuck? Клип снимаш ли в момента? Да, нещо против да те включа. Не, нямам против. Добре, супер, откъде си, на колко си? От Хаскул на 15. Нещо не, някои хора май са прекалили с ГМО-то. В принцип е така, мен ме мисля за 6-ти клас, ама не знам. Колко си висок? Един из 60 и нещо. Ооо, една категория с монстра за. Не бой се, монстър е на 20, па и той е толкова висок. Е, супер. А, супер. Ами добре, супер, аз ще оставям. Мерси, че не ме скипна и утре може да гледаш клипа. Хо, ай, чао, благодаря. Чао. Не, съм фейк. Моля! Ма как така, измама? Стига, бе! Измама. Не, фейк е. Няма как. Сигурен ли си? Сигурен съм. Добре. Хайде да се пасираме тогава. Чай, ускришат ти. Кво става? Ем, чуем се, никога правим, че е голяма скука. Голяма тъптия от всякъде. Еми, такова е понякога. Ти върши ли, бе? Да, нещо против да ви включа. Моля! Къде, бе? Той знае къде, очевидно. Как къде, бе? Включваме простак. А, ми да, няма проблем. Мое си рекламирам даже Инстаграм. Да, Инстаграм е. Добре, напишете си ги, няма да сте първите, така че. А, момка. Добре, чай, секунда само. Така е, това е мой Инстаграм, негове никога знам. Нямам. Ти на мазал, бе. С какво се занимавате? Футболист съм. Еми аз малко с черни работи, тук там. FBI, open up! Не бе, аз бачкам на рецепция, пък той си почил от тях. Аз съм сега еднак. А, добре си ти, супер ти е. Еми, добре момче, дай аз ще ви оставям, за да видя какво ще срещна още.
Добре, благодаря ти много. Айде, чао, чао. Чао, чао. Срещнахме хора, които си изглеждат на годините. Не мога да повярвам, не са яли ГМО. Здрасти. Какво става тук? Усмихна се и скипна. Shadowhicks. Здрасти. Здравей, Леле, огромна фенка съм ти. А искаш да се видиш в клип? Да, да, да. Еми, супер, утре можеш да се гледаш тогава. От сума ти време те търся. Еми, то когато най-малко очакваш тогава. Още повече под вода, докато съм. Не, не, аз ще те скипна и се усетих, че си ти просто. Се радвам, че те видях. Скоро ще имаш ли фен среща? Еми, аз наскоро имах. Преди 11 дни. Дойда. А откъде си? От София. Добре, чао. Айде, чао, чао. Моля те. Най-накрая те намерих. Пак си чувам гласа. Пак си чувам гласа. Най-добре служете слушалки. Ето кучето ми изяде слушалките. Еми, уби кучето, не знам. Как се казва? Чери. Като чери домат. Да, ама е лош домат, като гледам. Не, много е добра. Абе, моето куче не ми яде слушалките, па не знам. Или да ми изяде четките за грем, или да ми изяде слушалките, както в случая, или да се изпикае на леглото ми. Абе, това не е добро куче за мен, не знам. Вече за шамари. Е, тя и от вестника да се бои вече. Ми нещо по-твърдо взимаш. Е, какво, то това е на един шамар живот, аз ако му удари един с крака, той ще припадне. Не беше ли тя? Тя, да. Чакай. Да не е джендър? Не. Казвам, че ще продължам нататък, че искам да включи други хора. Аз пак ще намеря. Добре. Айде. Чао. Ой, Shadow Hex. Дай някой ли, батко? Заповядай, ой, дръж. Оп. Получавам ги, чакай. Ама някой с евро ти други. Кара еврото, чакай. Дай малко още дребни, аз така имам нещо. Айде. Давай, айде, поливай назад. Айде, от. Да си жив и здрав, е моето момче. От малък съм ти фен. Супер, от, на колко си са? На 18, от. А, найс, от къде си? От Бургас. В момента говоря за едно уче от Бургас. Кое от? Е, той е по-малък, няма как да го знаеш. Къде учи? Къде учи? Къде учиш, бе? Коце? А, не казвам тайна. Не казва, страх го е. Бе, да не... Кой клас е? Ти пък кажа, че е малък. Десети клас е. Защото аз имам Константин от моя клас, зато и... Не, десети клас е. Не е той, нали? Не, ти цъкаш ли някакви игри? Цъкам е такова, CS. Нищо друго. А, супер, ясно стримове, така че ако минаваш някой път, играем с хора в чата. Ясно, такова, ти сега стримваш и какво правиш? Не, снимам нещо против да те включа. Включвай, ма, човек. За пръв супер път в живота ми YouTube ма посреща с хубави врати от. Утре ще го кача. Добре, тука съм. Добре, найс. Айде, аз те оставам. Чао, чао. Яс, айде. Еми, събрахме парите, мисля, че е време да изплуваме нагоре. Давай, така става. И така, хора, ако епизода ви е харесал, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме зидете всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!